през изминалата седмица най-коментираната тема в светските среди у нас бе Евровизия. Много се изговори, много се изписа, остана единствено да видим кой и как посрещна в България групата Equinox. Жана, Джей Джей, Владимир Михайлов и Мия Ди пристигат в София след няколко часово закъснение на полета си. Букети и поздравления не спират да се сипят няколко минути, а нашите участници определено са доволни от представенето си и макар уморени от дългия полет, не спират да задоволяват любопитството на медиите. За пореден път се надявахме да се върнем с достойно признание от Евровизия, но уви, пак няма приз, но пък имаме други награди, не по-малко значими. Песента ни получи отличието в категорията за най-добра композиция заради оригиналното звучене и елементите на национална идентичност в музиката и текста, също композиторската награда Марсел Безансон за най-добра песен и награда за най-добро заснемане на сценичната изява на Equinox. Никак не е малко. Оставяме Жана и останалите да се преберат у дома, а равносметките оставяме на други.